Здравейте! Представям ви технически анализ за последния ден от седмицата. Ще разгледам основните валутни двойки, започвайки от евро-долар. При тази двойка на седмична графика разглеждам два сценария. Единият е за приключване на дългосрочно нисходящо движение като двоен зигзаг и ако той се развива в момента, се формира следващият дългосрочен възходящ тренд, като дъното от 24.07 при този сценарий би трябвало да остане непокътнато. А при другия сценарий, преди да приключи тази корективна структура, би трябвало да видим още едно тривълново нисходящо движение, което да премине дъното от края на юли месец и да достигне малко над паритет на валутната двойка и едва тогава да започне формирането на дългосрочния възходящ тренд. На дневна графика виждаме, че котировките за момента не успяват да направят нов връх над 1.3171 и в момента търговията се развива под нисходяща тренд линия, която докато бъде в сила на прицел ще бъде нивото 1.2940 и съответно при пробив на дневния тренд котировките ще очаквам да се насочат към 1.28 и 1.2636 и евентуално тогава ще очаквам корективното движение да приключи и да започне следващият възходящ импулс. При двойката Pound долар, също на големите графики, разглеждам два основни сценария и двата са свързани с графичната фигура триъгълник, която е отбелязана на графиката. При един от тях вълна E от триъгълника е приключила и в момента започва нисходящо движение, което ако премине долната граница на триъгълника ще потвърди сценарият и именно това, че се формира дългосрочен изходящ тренд, който да насочи котировките към 1.35 и евентуално дори и под това ниво. А при втория сценарий вълна E все още не е завършена и евентуално ще очаквам приключването им в рейнджа 1.63 и 1.6745 и едва тогава ще търся вход за къси позиции. Ако нивото 1.6745 бъде преодоляно, тогава графичната фигура се разваля и влиза в сила бичият сценарий за формиране на възходящ тренд. На дневна графика нивото 1.63 за сега оказва стабилна съпротива и търговията не успява да премине над него. Текущо, докато е в сила нисходящият тренд, натискът ще продължи да бъде в посока надолу към 1.5910 и евентуално към следващите нива на подкрепа. При щатския долар срещу йената, също на големите графики, може би ставаме свидетели на формиране на дългосрочно дъно, което ще бъде потвърдено едва обаче при търговия над 84. А пък в по-краткосрочен план тази седмица котировките пробиха динамичната съпротива, която е отбелязана на графиката и това отваря пътя към тест на нивото, за което споменах на голямата графика. Тоест, ако действително се формира средносрочен възходящ тренд, то той би трябвало да отведе котировките към 84 йени за долар, след което ако бъде преодоляно и това ниво, вече ще има потвърждение за това, че се формира дългосрочен възходящ тренд. При австралийския долар срещу щатския долар графичната фигура двоен връх все още не е потвърдена. Това ще стане при пробив на 1.0161, който аз очаквам да се случи в рамките на този месец. А ако това не стане,